أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے سریات کا ذکر ہو رہا ہے. Споменавам събития от живота на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам. Ще спомена първо експедицията на Курц бин Джабир разиаллаху анху, която се е провела през Шовал 6 хиджри. Споменава се от Хазрат Мирза Башир Ахмад разиаллаху анху, който е написал: това бяха много заплашителни дни за мюсюлманите, защото цялата земя беше пламнала от огъня на враждебност, разпалван от курейшите и евреите. Освен това, според новата си политика, те бяха решили, че вместо систематично да атакуват Медина, тя трябва да бъде наранена с тайни методи. Освен това, тъй като измамата и предателството бяха присъщи на нецивилизованите племена на Арабия, те бяха непреклонни в нараняването на мюсюлманите с всички възможни средства. И като такъв инцидент, който ще споменем, е само една малка брънка в тази много нечестива верига от събития, която е приключила по ужасен начин. Подробностите са, че през Шавал 6 хиджри няколко мъже, които са 8 на брой, от племената на Урайна, дойдоха в Медина и след като изразиха своята любов и привързаност към исляма, те станаха мюсюлмани. След престоя си известно време,
се появи една болест, която повлиява на стомаха като вирус. Използвайки това извинение, те представиха пред светия пророк салалаху алейхи ва салям, че болестта си пред светия пророк, о пратеник на Аллах, ние сме бедуини и прекарахме времето си в живот с животни. Не сме свикнали с такъв градски живот и затова се разболяхме. Светия пророк салалаху алейхи ва салям е отговорил, че ако се почувстваш болен в Медина, тогава излез от Медина и остани в обитаването на нашия добитък и пий млякото на камилите и така ще оздравееш. В друго предание се споменава, че те самите са поискали, като са казали, о пратеник на Аллах, ако ни позволите, бихме искали да излезем извън Медина, където се намира вашият добитък, и светият пророк салалаху алейхи ва салям им разрешил да го направят. Както и да е, в тези случаи те потърсиха разрешение от светия пророк салалаху алейхи ва салям и са отишли да живеят на пасището, което е било обитавано от камилите на мюсюлманите. Когато тези хора бяха установили свои къщи за нощуване временно и напълно установиха състоянието си на нещата и бяха възстановили здравето си, след като живееха в открит климат и пиеха млякото на камилите, те внезапно нападнаха пастирите на тези камили и един ден ги убиха. И нещо в повече, правейки това, те са били толкова жестоки, че първо са ги заклали като животни, а когато е останал още живот в тях, са пронизали езика им с остри тръни, така че когато издават звук или се мятат навътре, агонията от жажда, тези тръни биха увеличили страданието им. Тогава тези варвари не се наситиха на това, но взеха горещи кибритени клечки и ги натъркаха в очите на полумъртвите мюсюлмани. По този жесток начин невинните мюсюлмани загинаха, мятайки се на открито. Сред тях беше и един от личните слуги на светия пророк салалаху алейхи ва салям на име Ясар, който бе назначен да пасе камилите на светия пророк салалаху алейхи ва салям. Когато тези диваци убиха мюсюлманите по този варварски начин, те събраха всички камили и ги отведоха. Тези събития бяха съобщени на
светия пророк, салалаху алейхи ва салям, от пастир, който случайно успял да избяга на безопасно място. И светия пророк, салалаху алейхи ва салям, незабавно подготвил група от 20 сподвижници и ги изпрати да ги преследват. Въпреки че тези хора вече бяха покрили известна земя, мюсюлманите бързо ги преследваха и успяха да ги заловят. Мюсюлманите ги вързали с въжета и ги върнали обратно. И до тогава на светия пророк, салалаху алейхи ва салям, не са били разкривани никакви заповеди какво трябва да се прави с такива индивиди, които извършват подобни действия. Следователно, според старата си практика, че докато не бъде разкрито ново разпореждане в ислама, пътят на хората от книгата се следваше според закона на Моисей, алейхиссалам, и светия пророк, салалаху алейхи ва салям, наредил точно както тези жестоки хора се отнасяха към мюсюлманските пастири. Те също трябва да бъдат третирани като възмездие и равностойно отмъщение. Това би послужило за урок на другите. Така почти по същия начин тези хора бяха спуснати в ямата на смъртта в открито поле извън Медина. И въпреки това Аллах беше постановил различен закон за ислама и така оттам нататък дори в състояние на възмездие и равно отмъщение наказанието осъкътяване на телата бе забранено. С други думи, би било забранено тялото на престъпник да бъде обезобразено по какъвто и да е било начин или част от тялото да бъде нарязано като възмездие. Няма нужда да спомена много по този въпрос, защото жестокостта беше клаждана от неверниците към мюсюлманите по този див и варварски начин, без никаква основателна причина, чисто от враждебност към ислама. Освен това, каквото и да им е направено като наказание, е било просто възмездие и справедливо отмъщение. И нещо повече, това беше направено в такова състояние, че когато цялата земя беше пламнала от огън на вражда към ислама, тогава това решение също беше в съответствие с Моисеевия закон, но дори и тогава исламът не поддържаше този закон и забраняваше подобен казус на действие в бъдеще. При такива обстоятелства никой разумен човек не може да повдигне възражение и по този повод също трябва да се помни, че тези хора са дошли в Медина с зли намерения на първо място и освен това те най-вероятно са били обучени от своето племе да живеят сред мюсюлманите и да ги нараняват. Освен това е много правдоподобно
те да са имали зло намерение срещу самия светия пророк, салалаху алейхи ва салям. Но когато не са намерили възможност в Медина, те са предложили начинание извън града. Техните зли намерения могат да бъдат преценени и от факта, че начинът, по който са се отнасяли с мюсюлманските пастири, не е бил просто кражба и разбойнически акт, а по-скоро акт на пълно отмъщение. Ако първоначално са станали мюсюлмани чисто сърдечно и по-късно, след като са видяли камилите, намеренията им са се променили към по-лошо, то в такъв случай това, което е трябвало да се случи, е да вземат тези камили и да избягат. И ако случайно някой пастир бе станал пречка, най-много да го убият и да си тръгнат. Въпреки това, начинът, по който те убиха мюсюлманските пастири, изложиха себе си на опасност чрез удължаване на този акт на клане, измъчване на мюсюлманите, очевидно показва, че това действие не е резултат от случайна алчност, а точно обратното, то очевидно притежаваше характера на враждебност и беше резултат от сърдечна злоба и дългогодишна злоба. В замяна на това безмилостно действие, каквото и да направи светия пророк, салалаху алейхи ва салям, беше просто възмездие и справедливо отмъщение. Според закона на Мойсей, който съществуваше преди разкриването на исламските учения и заповеди, и въпреки това, скоро след това, исламското учение, след като бе разкрито от Аллах, забрани и бяха разкрити и такова наказание бе обявено за незаконно, дори като акт на възмездие. И като такива думите на Бухари са следните. След този случай, светия пророк, салалаху алейхи ва салям, наблегна на великодушието и щедростта, т.е. садка, и забрани усъкътяването на тялото на враговете при всякакви обстоятелства. Различни западни изследователи, включително Муир, възразиха според техния навик, че начинът, по който тези убийствени крадци са били убити, е жесток и варварски. Въпреки това, ако се анализират всички факти в този случай, ислама остава абсолютно неопетнена религия и всъщност това не беше решението на ислама, а на Мойсеевия закон. Според Мойсеевото учение, чието закон християнският месия не отмени, а го поддържаше. Може би нашите противници имат предвид думите на
християнския Месия. Ако някой те удари, цитирам, ако някой те удари под ясната буза, обърни му и другата. И ако някой иска да ти вземе бузата или на металото, дай му и на металото си. И ако някой те принуди да изминеш една миля или 1 километър, върви с него 2. Ако е така, тогава нашата опозиция наистина има право да повдигне това твърдение, но въпросът е дали някой разумен човек смята това учение за практично. Освен това, през последните 1950 години някой християнин, мъж, жена, християнска общност или правителство да са действали според това учение. Несъмнено, това учение е чудесно за изправяне на увещание и в проповедите. Но в практическия живот обаче това учение няма никаква тежест и е непоносимо. Нито един разумен индивид може да бъде подготвен да действа според него и следователно в такъв случай да се поставят тези видове емоционални модели пред себе си и да се направят мюсюлманите мишена на обвинение е просто да се предостави доказателство за собственото ви невежество. Разбира се, погледнете закона на Мойсей, алейхиссалам, който за разлика от Исус, алейхиссалам, е бил законодател и е разбирал същността на закона като алтернатива. Изследвайте практическото поведение на християните, а не само техните твърдения. Истината е очевидна, че прагматично никоя религия не може да се сравни с исляма, защото прави това, което твърди. Тя няма двойни стандарти и нейните претенции и действия са толкова високи, че никой разумен и непредубеден човек не може да възрази срещу нея. Точно обратното, че човек е склонен да хвали исляма. И каквото да е направил светия пророк, Хазрат Мухаммад, каквото е направил, го е направил абсолютно вярно и справедливо и точно както е подобавало по онова време учението на Мойсей. Защото подобно на Мойсеевия закон, той не изисква отмъщение при всички обстоятелства и брадвата на възмездието да се води безразборно. Нито учи, че никога не трябва да се прилага наказание, нито, че когато престъпник извърши престъпление, той трябва да бъде подкрепен и укрепен в целта си в съответствие с християнския закон. И вместо това, исламът изоставя тези две крайности и представя умерено учение, което е основата на истинския мир в света, което е наказанието за нараняването трябва да бъде подобно на това,
и трябва да бъде с еднаква интензивност. Въпреки това, ако किसी मसीह मर्द या औरत या किसी मसीह जमात या हुकूमत ने इस तालीम को обстоятелствата са такива, पर चढ़कर बात че съществува вероятност за поправяне чрез прошка और ना कोई или снисходителност, इख्तियार हो सकता है тогава прошката и снисходителността са по-добрият начин на действие. खुद अपनी जहालत Такъв човек ще заслужава щедро възнаграждение от Аллах. जो बखिलाफ हजरत मसीह एक सच्चे मुकन्नन थे और कानून की हकीकत को अच्छी तरह समझते थे या मसीहियों के कौल को नहीं बल्कि उनकी अमली कारनामों की रोशनी में हालात का इम्तिहान करो तो फिर हकीकत वाज़ेह होती है कि अमली मैदान में कोई मज़हब इस्लाम का मुकाबला नहीं कर सकता क्योंकि Действителност, वही करता है Ислама каквото учи, каквото казва, अलग това прави. और इसके कौल व फेल हर दो इस आला मुकाम पर फायज हैं कि कोई अक्लमंद गैर Това е इंसान इन पर учението, което Исламът е представил ना तो वो मूसी शरीफ की तरह ये в това отношение и никой разумен човек не може да отрече, както и Исламът учи, मसीही तालीम के मुताबिक ये че не трябва във всяко सजा न दो едно, във всеки един акт करे и действие човек да търси करके और भी मजबूत отмъщение и равно отмъщение, че каквото се е случило, това да се случи отново वो वसती в, в отмъщение. А Исламът каза, че ако और वो ये है човек има силата वो सैयद да прости, тогава това е по-добро за него и Аллах ще го възнагради в много повече. उसके मुनासिब हाल और उसकी शिद्दत के मुताबिक होनी चाहिए लेकिन अगर हालात ऐसे हों Но कि माफ़ करने या नरमी करने से इस्लाह की хората, които възразяват срещу करना बेहतर решителността и решението на светия пророк, те всъщност तालीम है जो इस्लाम ने въз... имат възражения срещу Мойсеевия закон. बात से इनकार नहीं कर सकता कि ये एक बेहतरीन तालीम है इसमें Затова исламът е една मद्देनजर रखा गया है прекрасна सूरत में भी इस्लाम ने ये कैद लगा религия कि वो मुनासिब हद तक आगे न и учението на ислама е прекрасно учение, अफाल को тъй като дава възможността, कर दिया गया че ако човек има силата да прости, това е много по-добро решение за него. साथ सलूक का दिखाते रहे हैं और जंगों में जिन अफाल के मुर्तकब होते रहे हैं और हो रहे हैं वो तारीख़ आलम का एक खुला हुआ वर्क है जिसकी यादा की इस जगह ज़रूरत नहीं है क्या कुछ नहीं करते अब एक गज़वे का जिक्र करूँगा ये गज़वा ज़ीक़रत कहलाता है इसके मुतालिक सीरत नगारों और मुहद्दिसीन में इख्तिलाफ है कि ये कब हुआ मुहद्दिसीन उसे सुलह हुदैबिया के बाद और गज़वा खैबर से पहले ज़ुल्क़ादा 6 हिजरी और मुहर्रम 7 हिजरी के दरमियान का गज़वा करार देते हैं जबकि सीरत नगार उसे Това е учението, което исламът е представил в това отношение и никой разумен човек 6 हिजरी का не може да отрече, че това е надминато учение, इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम което е взело под внимание всички аспекти на човешките нужди. और उन्होंने इसका Освен това, дори в случай на наказание, той е поставил ограничението, че не трябва да се превишават съответните граници и е осъдил направо варварските актове на осакатяване. В сравнение с това, въпреки образцовото учение на Исус, действителното поведение, което християните са показали спрямо враговете си в зверствата, които са извършили по време на войни, са отворена страница в историята,
чието повторение не е необходимо тук. Ще спомена събития при битката при Зикарат. Има различни мнения сред историците, кога точно се е случило. Това според Бухари и Муслим се е случило след договора от Худейбия и преди битката при Хебър, а по-специално 3 дни преди Хебър. Някои историци смятат, че това се е случило преди договора от Худейбия. Хазрат Мирза Башир Ахмад Разиянху е написал, че това е било през Мухаррам 7 хиджри и това е известно още като битката при Габа, тъй като това е мястото, където камилите на светия пророк салалаху алейхи ва салям са пасяли на място на около 4 мили от Медина, зад планината Ухуд, известна и като битката при Дикарат, защото когато Уейна бин Хист, който е откраднал камелите на светия пророк салалаху алейхи ва салям, е последван до Дикарат, който е един кладенец. Уайна е ръководил нападението на пасището и е убил един от пастирите, докато е затварял Уайна бе вожд на Бану Фазара. Той беше лидер на едно от племената, които се присъединиха към Бану Курейза. По време на битката при Ахзаб и планираха да атакуват мюсюлманите в Медина. Уайна прие ислама през времето на завладяването на Мека и въпреки това по-късно, по времето на Хазрат Абу Бакър, той стана вероотстъпник и прие един от неверните претенденти за пророчество. В крайна сметка той бил доведен и при Хазрат Абу Бакър като затворник и му било простено. Тогава той отново приел ислама. Хазрат Абу Зар разиянху е помолил светия пророк салалаху алейхи ва салям да отиде на пашата и светия пророк салалаху алейхи ва салям е казал, че се страхува за него, но Хазрат Абу Зар настоя да отиде, но светия пророк салалаху алейхи ва салям
каза, че се страхува, че синът му ще бъде убит и че Хазрат Абу Зар ще се върне само с една подкрепа. Хазрат Абу Зар изрази очудването си от неговата настойчивост, дори когато светия пророк салалаху алейхи ва салям казваше, че се страхува за него. И стана точно както каза светия пророк салалаху алейхи ва салям. Уайна атакува през нощта с 40 мъже и когато синът на Абу Дар излезе да види какво се случва, той беше убит. Хазрат Салма бин Аква научил, че камилите на светия пророк салалаху алейхи ва салям са били откраднати и след това подгонил извършителите и след като ги установил, започнал да изстрелва стрелите по тях. Той продължил да ги следва съвсем сам и продължил да ги следва, докато не намерил камилите, а от друга страна, когато светия пророк салалаху алейхи ва салям научил за случилото се, светия пророк салалаху алейхи ва салям отправил призив и около него започнали да се събират ездачи. Светия пророк салалаху алейхи ва салям назначил Хазрат Саад бин Зейд разиянху и му каза да тръгне с група, като каза, че той ще ги преследва. Тогава светия пророк салалаху алейхи ва салям тръгнал с 500 души, докато някои разказват, че са били 700 мюсюлмани. Междувременно Хазрат Слама разиянху се натъкнал на Уайна, който избягал от страх, и по това време Хазрат Салама видял ездачите, изпратени от светия пророк. По това време Хазрат Салама видял ездачите, изпратени от светия пророк салалаху алейхи ва салям, да се приближават. След като ездачите пристигнаха, Хазрат Абу Катада имаше битка с сина на Уайна, Масада Фазари, и го убил. След това той също се изправил срещу другите, и които също се бяха приближили, като в крайна сметка освободиха камилите на светия пророк салалаху алейхи ва салям, които ги притежавал. В друго събитие се споменава, че светия пророк салалаху алейхи ва салям е тръгнал след тях с 500 души, а в друг случай се разказва, че е бил с 700 мюсюлмани, тръгнал след тях. Светия пророк е завързал знаме над стрелите на Хазрат Микдад. Хазрат Аяша каза, че о пророк на Аллах, аз съм един от най-добрите ездачи.
गिरा दिया। मुझे हैरानी हुई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे कि घोड़ा अपने से बेहतर सवार को दे दो। Но аз бях учуден, че Светия Пророк точно тогава ме беше посъветвал да дам коня си на един от другите ездачи и тогава се очудих, че защото тогава не съм го послушал. Уайна попитал кои са тези. Те отговорили: не, от сутринта се борим с тях. Те не следват и продължават хора да идват. И продължава да идва още по-голяма група след тях. И така 4 души се приближиха към мен. След като ги попитах: познавате ли ме? Аз казах: аз съм Ибн Аква. И се кълна в Аллах, че никой не може да се докосне до мен. И ако се докосне до мен, никой не може да ви спаси от мен, освен Аллах. Това бе споменато в Бухари. След като взех на Ахрам коня на Ахрам, но изчаках до тогава, че Светия Пророк салалаху алейхи ва салям да пристигне със своите сподвижници. И ако ти вярваш, че рая е истина и ада е ад, тогава ще остави. Така съм го оставил жив. В друго събитие се споменава, че Обар и неговия син бяха на един кон и така бяха убити наведнъж и двамата. А в друго се споменава, че Хазрат Ахрам също е бил убит. И по в техния случай за шахад, че те са станали шахиди. Светия Пророк салалаху алейхи ва салям е видял един сън. Абсолютно сънят е същия, каквото се е било случило. Споменава се също за Хазрат Абу Катада. След като разбрал за нападането на врага, той тръгнал с сподвижниците на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям.
и отишъл при светия пророк Сесалам आपने फरमाया है अबू कतादा आगे चलो и му казали, че Катада върви напред с मेरे साथ एक और Мухаммад салалаху алейхи ва саллям. हम जल्द ही दुश्मन तक पहुंच गए उसने कहा कि अबू कतादा क्या ख्याल है दुश्मन ने कहा इनको इनके मुकाबले की ताकत हम में तो नहीं है ना साथी ने कहा Един негов познат го попитал, какво мислиш, какви са намеренията. मैं यहाँ के आने तक इंतजार करूं यानी पूरा लश्कर पीछे से आ जाए तब हमला करें बजाय दो हमला करने के जबकि अबू कतादा कहते हैं कि मैंने कहा कि मैं चाहता हूँ कि तुम एक तरफ से हमला करो और मैं दूसरी तरफ से फिर उन्होंने हमला कर दिया दोनों ने और दुश्मन को Той मार डाल दिया така са се посъветвали със своя другар, और तीर че उनकी ти पीठ पर ще ги обградиш от едната страна, а аз от другата, कहते हैं कि मैं така че ще притиснем врага कि मैंने लोहे का टुकड़ा निकाल लिया मैं आगे बढ़ा и след като се изправих бързо сред тях मैं खुद पहन रखा с पहचान लिया लेकिन मैंने उसे стрела, उसने कहा изстрелях своите стрели अल्लाह ने तुम्हारी और मेरी मुलाकात करा दी है उसने अपने चेहरे से खुद उतारा तो मसदा फजारी था उसने कहा क्या पसंद करोगे शमशीर जनी नेदाबाजी किस तरह लड़ना है तुमने तलवार से लड़ना है नेज़े से लड़ना है या फिर किसी така врага Масари, तुम जो चाहते हो कर लो Масада Фазари वो го अपनी सवारी попитал, जंग че करने के तरीके थे उस с जमाने какво में वो अपनी सवारी से नीचे उतरा मैं भी नीचे उतर आया го попитал, че с какво искаш да те убия, с меч अपना или असला с लिया копие. और उसने भी ऐसा ही किया फिर हम И लड़े така और अल्लाह ние ने उस पर почнахме да се бием मैं उसके ऊपर जो चढ़ गया मैंने इरादा किया कि उठूं और अपनी तलवार ले लूं और वो भी अपनी तलवार ले ले и си помислих इसलिए हम में से किसी भी дали да взема сабията и да приключа по-бързо. टकराई हम लड़ते Но लड़ते докато се борихме, पहुंच गए मैंने हाथ बढ़ाकर उसकी се तलवार взех, जब उसने देखा कि तलवार मेरे हाथ लग गई है след като взех и неговия меч от ръката му, दादा मेरा कुछ लिहाज रखो मैंने कहा नहीं अब तुम अपना ठिकाना जहन्नम देख लो му казах, че виждаш ли сега твоя ад. और उसे अपनी चादर में लपेट दिया फिर मैंने इसके कपड़े खुद पहन लिए और उसके हथियार ले लिए और उसके И така съм го, след като го убих, गए थे तो मेरा घोड़ा аз взех भाग गया था неговия кон и неговото उसने облекло काट डाली थी मैं तेजी से आगे बढ़ा और मसदा के भतीजे को जा लिया उसके и साथ така се изправих срещу другарите на Масада, हमला किया तो उठाए गए които също се бяха приближили पहुंचा и като в крайна हमला сметка किया और मसदा के освободих भतीजे को निजात камилите на светия пророк салалаху алейхи ва саллям. उसके साथी भाग गए और मैंने ऊँटनियों को अपने कब्जे में ले लिया जो हज़रत सलमा बिन अकवा के हमले के वक्त दुश्मन छोड़कर भाग गए थे ये इस वाक़या के गज़वे की मज़ीद तफसील भी अभी है जो इंशाअल्लाह Тези събития ще продължа да ги споменавам в бъдеще, в следващите си проповеди, иншалла. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. 「 اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم. وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.